спорна топка е спечелена от домакините, всъщност единствената. Шон Смит взима отново асансьора за последния етаж. Ялею подаване от Смит към Иван Спиров. Венци Петков. Добър пас на Шон Смит към Стоянов в ъгъла. Кени Дай именно към Уокър. Този път безпроблемно успява да забие. Тръгва Тонев сега. Майкъл Скот обаче отзад, като багдадския крадец, се измъква и след това завършва сам. Грин сега за 3! Чернокожев ще станат ли 21? Не, Чернокожев успява да реализира. 5-24 са Беройци и отново Бред Рийд наказва. Уокър за 3! Уокър, чадър на Шон Смит. Шон Смит се засилва, сега ще забие. Невероятна серия на Шон Смит. Край на матча в Ботевград. И страхотна тройка на Шон Смит. Майкъл Скот от средна дистанция изравнява резултата. Шон Смит. Страхотен пас на Смит към Чернокожев. Към Шон Смит. Шон Смит за 3 точки! Феноменална тройка на Шон Смит! Вдига зала Христо Борисов на крака, повреждат с 2 точки домакините. 44 секунди и 5 десети преди края на редовното време. О, страхотен пас там към Чернокожев в подкошието. Откраднаха тази топка. Уокър за Грин. Още един чадър на Шон Смит. Отново борба в нападение. Пета. И 11 точки вече от втори шанс. Не бе стабилно това неговото игране. Антони Уокър. Кени Дай. Много бърз. Използва скоростта си и дава отново 2 точки преднина. Шон Смит! Феноменално изпълнение! Нова контратака за Беройци. Венци Петков сам до края успява да отбележи. 13-ти пропуск. 13-ти тук си спроси тройката. Техническо нарушение Венци Петков. Бред Рийд, отлично движение на Тонев. Майкъл Скот ще играе 1-1, може би до края, защото времето изтича. Форвиас търси на ниския пост и успява да вкара. Майкъл Скот. Какъв хубав пас отново! Много бързо нападение. Михов за 3 точки и 2 поредни тройки тук за Берое. Пас на Уокър към Бред Рийд, който надиграва Шон Смит. Скот отново тръгва срещу Кени Дай.